Здравейте, колеги! След днешния работен ден на реката, ето го на корици. Ето ги златинките вътре. Още. Виждат се добре. Има. Доволно. Корици, лопатка, легенче, сито и така. И останалото е това, което още трябва да се изчисти. Но е много добре. Така. До вечера ще видя колко е като цяло. От мен за днес чао, до утре.